Защо Cloud Hosting плана на Belani е супер решение за вашия бизнес или вашия вебсайт? Защото облачните доставчици изграждат и поддържат целият необходим хардуер, така че вашият IT отдел да не трябва да управлява сървъри или да инсталира и актуализира софтуер на компютрите на всички. С Cloud Hosting плана ще намалите разходите. С абонамента ще плащате само за това, което използвате. Не е нужно да инвестирате в хардуер или да купувате софтуерни лицензи, които вашият екип може никога да не използва. Облачният хостинг план дава възможност да сте по-гъвкави. Облачните услуги ви позволяват да правите промени само с няколко щраквания. Може да извършвате поддръжка от всяко място по света. Вашият екип ще има достъп до облачни услуги по всяко време от всяко място, използвайки всяко устройство. Това улеснява възможността за работа от вкъщи. Ако искате да улесните работния си процес, доверете се на Belani Host и плана за Cloud Hosting, който изготвихме за вас. Доверете ни се, Belani Host.